Така, здравейте, приятели! Аз съм VortexBG. Това е трети епизод от поредицата ми на Minecraft оцеляването. От доста време не бях качвал клипове, има една седмица някъде и ми лагва, както винаги. Ще трябва да си... В този епизод вече ще започнем къщата. Добре, айде за сега не лагва. Една секунда. Така. Ето, залепи се на 13. Значи... сяпа игра... Сяпа игра с 85. И сега почва да спада. Не знам що. Ще се опитам да го оправя с някакъв FPS бустър. Ето пак спадна на 15. Десно. Какво предлага този газар? Да бе, да, и сега направо. Не ме играли, честно казвам. За много не ми трябват. Добре, почвам с небе, пускам на шорт. Това ме притеснява доста. Давай. Дай, пич. Което е новата циганска оферта. Давай, сега. Има емералди и без това не ми трябват. Какво направих току-що? Аре, давай ми другата оферта. Стига сте с емералди, бе! Силендур! Как не те срам? Стига, че... И сега направо точно. Сякаш не мога да отида си намеря айрон. Аз пея с айрон. Та сега... 5 диаманта. Сега мога да си направя вместо да... Какво ще да правя? Така... Сега започваме да правим къщата. Ако не успея да... Топа... Мале, след... Добре. Айде да лягаме да спим. Добре, няма го пускам се. Зарежи. Ами... Ей тук мисля да ни е... къщичката, така да го кажа. Дръпни се. Дръпни се. Ела тук. Мерси. Нямаше нужда. Така. Значи. Така. Тъй. Сега... Крафтинг таблето. Идва на помощ. Тук има кол. Това ми харесва. Сега. Оп. Така. Ще го изкопая още малко навътре. Значи до тука, да. Толкова ще си го взема. Искам само да кажа, че за giveaway на Don't Stare. Каква грозно. Виж, чудо се как да играе, не мога да разбера, бе. Чакай.
Добре, аре, сега се пуснем. Добре, малко ми ще се оправи, да се надяваме. Сега държи на 25. 23, 24. Значи ако почна... Да, може и там. Много осъзнах нещо, че това тук е глупава идея. Няма да го правя толкова... Опа. Малко спря лага, може се каже. Добре, дано ще видя после след клипа нещо, ако мога да направя. Така, искам къщата ми да е просторна. Мисля, тя ще бъде тази планинка и там ще правя още де. Да, така. Искам да видя къде мога да стигна. Защото искам отзад да сложа прозорци. Искам да видя докъде ще е някъде... О, доста голямичко. Не. Може да го разширя, обаче няма да е точно сега. Така. В този клип като цяло ще копаем само. Нещо такова. Това ще е за сега. И в следващия епизод ще я довърша. Сега ще я да събера дърво. Ок. Нещо ме засърбя крака, Така. И натам ще има разклонение натам. И мисля, че ме разбрахте. Мога като някакво баси дебилщината. Добре, както е. Ветри. Очите си затвори. Добре, това нямаше някаква логика, но... Какво се прави? Тук трябва да направя някакъв ход, но за сега ще е така. Вау. Добре, ще се веда такова... Защо падна гъбката? Ми е чудно. Няма значение. Трябва да го изкараме тук. Толкова ще ми стигне. Сега да съберем малко и обикновено олак. Дърво. Ако има дъбови дървета, смисъл те деца в сноубайома. Или дъбови ли бяха там в сноубайома, няма представа. Няма решение. Аре, толкова. Искам да има 14 от всичко. What? Сплаших се. Тук мога да се минават, ама нищо. Сега 14 са 56 от всичко. Така. Значи тези тук ще ги направя такова дърво. Ми хубна една идея, дето на някой от вас може да им хареса, на някой не. Но лично мисля, че ще ми хареса. Не знам. Нямаше. Тук слагаме така. Само, че ще трябва да си направя кофички. Кофичка, бофичка. Точка. Опа. Така. Тук нали е станал безкрайен източник? Да. Някой спеценявам, всичко е тип-топ. Сега само... Да направя фенсове
толкова няма да ми стигнат. Не, и толкова няма да ми стигнат. Сигурен съм. Добре, да се надяваме, че толкова ще ми стигнат. 12 фенса. Само отзад бекграунда ще от гравъл до тук ще е от стъкло. Аз приясно стъкло. Да, лага определено спря, според мен. Като не снимаме игра с 100 FPS. Извинявам се. Сега да се повече FPS, сега не знам защо става така. Естествено, че като снимам ще ми спада, но до 10 FPS никога не ми спада като игра. Така, имам ли гравъл? Точно. Ще ми остане едно дори, което няма го използвам. Всъщност може би, че го използвам, няма представа, не ми пука. Така. Не трябваше да стане така, ама... Добре, де. Може да не ми се получи фокуса. Се надявам, че ще стане. Оп! Да, стана. После може да го направя с стъкла, ама лично мен ми харесва тук, няма да слагам такова. Кай. Това. Коридорче са натам. Направо тук е така, после мога да го замена с глас. Добре, точно ми стигнаха. Това е фантастично. Ей, това тук е така. За сега, естествено. Ще бъде ето така. Опа, не. Сега ще ми се щупи кирката и просто муцка. Идеално. Не трябваше да ги правя каменни тези, но сега ще се поправим. Така. Къде да фейвър? И става нощ, което е фантастично просто. Така ли ще е по-добре ми? Не. Опа, спа и аз с брада идвам ги чука. С кирка. Чай, че съм мотах съвсем. Добре, харесва ми. Така. Тук е хубаво, че е симетрично. И са някакви помийки. Се е получило. И тук слагаме два толча. Добре, за сега добре се получава, лично мен ме кефи. Видим дали така ще изглежда добре или не. Сега ще разберем. Ето там селен е много бързотичка. Бих казал изключително бързо. Добре, за сега може да не го правя така. Ще видим по-нататък. Той ми мина през мен. Дръпни се и тие. Газар. Добре. Мисля, че добре се получава.
Нищо не мога да кажа. О, мага, всъщност. Добре, аз ако сложа тук няма мога мина. Това за сега може да не го правим. Само е така да си остане. После ще мисля как да го правим. Кой се на IMAX е тия, моят се. И сега да направя едно нещо последно и да приключваме епизода. Мисля, че се сетите какво. Добре, 24. Ари шлепа тук. Ай, влизай вътре, пич. Аре. Благодаря. Така. Не, грешка. Голяма грешка. Така. Не е огромна, не е фатална грешка. Сега тук нямам кирка и ако сбъркам, трябва да чупа с ръка, защото ме мързи да хода до моят уютен дом. Колко е уютен, не е важно, но... Добре, още малко ще го гледа селото. Мисля, аз и това тук цялото ще го направя, защото тук искам да строя едно нещо. Искам само да изправя това тук отгоре, да съм готов. И сега приключвам епизода. Също ще го приключа точно сега. След 3, 2, 1. Инвентара ми е пълен. Суперско. Man. Така. Омега. Добре, сега сериозно. Това беше за този клип. Надявам се ви е харесал. Коментирайте, оценяйте, споделете с приятели. Дайте лайк на този клип. Запишете се за това. Така не ми харесва. Ще го оправим после. За giveaway на Don't Starve. Не мога да го кажа. Don't Starve. Залежи както да е. И това е за този клип. Надявам се ви е харесал. Коментирайте, оценете, както казах. Ще го кажа и пак. И да. Аз бях VortexBG. Това е трети епизод. О, мага, добре, аре, чао, че се